Дади! Един ден на плажа. О! Велики магиаснико, елате с мен! Добре, приятели, ще дойда. По-добре е да ги гледам от брега, че водата е много студена. О! Ще се видим по-късно, велики магиаснико. О! Опс, съжалявам, господин Монин. Няма проблем, Лили. Ще има много хубав замък, да-да-да, да е мой малък приятелю. Всичко е наред, ще опитаме отново, ще ми помогнеш ли? Да. Получи се гениално! Време е за снимка! О, не! Да, прав си, приятелю. Ние няма да се откажем. Господин Монин, внимавайте! О, не! Сега какво ще правим? Далеч сме от плажа! Там, господин Монин, можем да се качим на тази скала! Добра идея, Лили! В крайна сметка, вместо да построим замък, построихме басейн. Само да нося храницата си, щеше да е по-лесно. А? Това са Тати и Мисифо. Преследват ги Акула и Октопод. Мисифо, бягай колкото можеш по-бързо към онази скала там. Побързай, Тати. Ефектът на мехурчетата скоро ще свърши. Какво правим сега? Нямате ли лодки в раницата си, господин Монин? Не, всъщност днес нямам никакви изобретения, които да могат да ни помогнат в тази ситуация, приятели. Хрумна ми идея. Да извикаме великия магиосник. Велики магиосника! О, не, приятелите ми са в опасност. Уау! О, костенурка! Твърде много емоции за един ден!
Тачи! Вижте, приятели! Колко е забавно да пътуваш с лодка! Не ми изглежда толкова забавно! Аз не се чувствам добре! Успокой се, Мисифо! Имам нещо, което ще те накара да се почувстваш по-добре! Какво? Какво? Вкусна бисквитка с маслено тесто! Пини това, Мисифо! Това е магическа отвара, която ще ти помогне! Мяу! Чувствам се по-добре! Много ти благодаря, тати! Приятели, приятели! Трябва да видите това! Какво? Това е буря, която се приближава много бързо! По-добре да се прибираме! О, не! Наближава все повече! Водовъртеж! Приятели, дръжте се здраво! Не, не! Помощ! Аз съм твърде малък! Мисифо, ще видиш колко е забавно! Прилича на влакче в увеселителен парк! Какво да направим? Тачи! Волшебната пръчица! Точно така! Пръчицата! Приятели! Какво е това? Тати, пръчицата ти! Пусни пръчицата ми! Тати, внимавай! Няма да вземеш сестра ми! Пусни, тати, Лили! Не се притеснявай, вече ви държа! Казах ти да пуснеш пръчицата ми! Пръчицата ми! Внимавайте! Поймете въздух! Аз се давя! Успокой се, Мисифо! Вътре в балона има въздух! Вижте делфина, който видяхме по-рано! Уау! Толкова е сладък! Не искам да съм тук! Не обичам вода! Здравейте, малки рибки! Това сън ли е? Къде ли ще ни отведе? Вижте, какво е това? Защо има врата под морето? Колко странно! Леле! Какви големи стълби! Уау! Атлантида! Атлантида! Ние сме в Атлантида! Не мога да повярвам! Вижте колко хора са дошли да ни поздравят! Аз знам как да говоря на техния език! Какво? Сериозно ли, Мисифо? Да, да! Боля, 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 лоля, мя, мя, бля, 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 бля. Какво казва той? Не ме разбираш. Мислих, че говоря добре езика на рибите. Престани, Мисифо. Не виждаш ли, че говорят нашия език? Между другото, защо ни доведохте тук? Съжаляваме, че ви безпокоим. Но имаме нужда от помощта на една малка вещица и нейната магическа пръчица. Много съжалявам, но няма да мога да ви помогна. Защо не? Ами, гигантска водна ръка взе пръчицата ми. Представете ли си? Мано отново се е объркал. Вие познавате ли го? Да, изпратихме Мано да потърси вашата помощ. Наистина ли? Можеше да ни кажете и ние сами щяхме да дойдем. Без да преживяваме такъв голям страх. Наистина съжалявам. Мано, хайде! Гледам те, Мано, не се срамувай. Ела тук и ги помоли за прошка. Уаф! Всичко е наред. Прощаваме ти. Би било по-добре, ако беше котка. Мяу!
О, колко сладко! Тачи, можем ли да я вземем у дома? Не, Мисифо, не можем. То живее във вода. Ой, много лошо. Мано, дай ми пръчицата. Как така? Как е могло да се случи това? Какво стана? Мано е загубил пръчката. Може ли да ни помогнете да я намерим? Разбира се. С тези специални костюми може да дишате под вода. А как да се гмуркаме? Не, вие ще яздите тези морски кончета. Юпи! Юпи! Винаги съм искала да се кача на морско конче. Благодаря! Стоят ни добре! Внимавайте, приятели! Толкова забавно! Колко е голям! Как ще го намерим? Следвайки посоката, която Мано показва. Има гигантски октопод. О, толкова е сладък. А сега как да взема пръчицата си? Внимателно. Ой, ой, ой. Тачи, внимавай! Пръчицата ми! Успяхме! Да си вървим! Много добре, кралю! Вече намерих пръчицата си! Сега ни кажете как можем да ви помогнем! О, отдавна скучаем в Атлантида! Имаме нужда от нови идеи, защото вече не можем да измислим нищо ново. И смятаме, че магията на малка вещица би ни помогнала. Е, да видим какво може да направим. Благодарим ви много. Хайде, приятели, да видим какво ще ви дойде на ум. Ами ако направим гигантски басейн с топки? Звучи ми страхотна идея, Мисифо. Бим, бам, бум! Да се появи гигантски басейн с топки. Уау! Уау! Толкова забавно! О, всички са толкова щастливи! Много ви благодаря, приятели! О, не сме приключили! Ще добавим още неща! Ако не, скоро ще се отекчите отново! Защо не направим вълшебна стая за рисуване? Много добре, Лили! Добре го измисли! Хе-хе-хе! Благодаря, сестрички! Бим, бам, бум! О! Колко красиво! И за какво е това? Нарисувайте нещо и ще разберете. Добре. Какво става, приятели? Не знам защо се страхувате толкова. Това е просто рисунка. Помощ! Помощ! Акулата да изчезне! Сега разбирате защо се наричат вълшебни картини. Да, невероятно е. И сега знаем, че трябва да рисуваме очарователни и много малки неща. Точно. Вземете тази гумичка, за да можете по-късно да изтриете рисунките, ако искате. Добре, приятели, какво друго можем да направим? Знам, ще ви оставя моята супер раница. Хубаво ли е? Пълна е с изобретения, които могат да бъдат и много забавни, като това. Ловецът на пеперуди. Така ли? Какво е пеперуда? Горкичките. Те никога не са виждали пеперуда. Тачи, защо не създадеш пеперуди за тях? Бим, бам, бум! Да се появят водни пеперуди. Уау! Толкова красиви! А защо не направиш и пързалка? Мисля, че е страхотна идея. Ами цирк? Цирк? И салон за красота. Салон за красота?
салон за красота? Библиотека пълна с книги. Библиотека. Какво друго можем да направим? Знам. Аквапарк. Много добре, Мисифо. Аквапарк. Добре, приятели. Мисля, че това е достатъчно. Иначе няма да остане място в града. И няма да имаме време да използваме всичко. Надявам се да се забавлявате много от тук нататък. Благодаря много, тати. И вие също. Мисля, че е време да се прибираме. Но как ще се върнем? Спокойно. Мано ще ви отведе. Мано, стани лодка. Може да е моторна лодка. Или да сказа сърф. Това със сигурност звучи забавно. Довиждане, приятели. Много ви благодаря. Толкова забавно! Виж, Мисифо, направих басейн. Виждам само чаша вода. Само изчакай. Блести пръчице. Мисифо и Тати да станат мънички и в басейна да заскачат щастливо. Добре, Мисифо, хайде да вървим. Котките са луди по водата. Във водата, патета. Уау! Тати, оплискаме! Блести пръчице. Играчки да напълнят басейна за мен. Еха! Изглежда, че се забавлява толкова много. Идвам, Тати! Хайде, Мисифо, хвани това! Тати, къде си? О, добре, ето я и Лили. О, не са тук. Ще отида да ги потърся. Скъпа моя рибке, не отивай никъде. Веднага се връщам. Тати, тази риба ме притеснява. И мен също, Мисифо. Скачай, Мисифо! Уф, почти ни хвана! Оставих вълшебната си пръчица ето там! Страхотно! Сега как ще се измъкнем от тук? Ах, тя се връща, Мисифо! Скачай бързо! Трябва да им помогна. Ето, хванах те. Прекалено си тежка. Не мога да те нося повече. Хванах ви, приятели. Тати, най-накрая сме в безопасност. Уф, слава Богу. Благодаря ти много, мухичке. Ти спаси живота ни. Блести пръчице, да се върнем към нормалния си вид. Да видим сега, малка рибке. Юху! Ти се опитваше да ни изядеш. Хей! О,